Здравейте хора, аз съм Донкса, днес ще снимам на Майнкрафт клип. Жалко, че онзи клип, къде пишеше 3 игри, имаше гадни коментари и такива неща. Знам, че е било бъгнато. И такива неща. Надявам се да се оправят тия неща. Изчакайте да направи видно нищо. При мен са Захарчето БГ и Гъбката БГ. Днес ще снимаме на Майнкрафт. Казах ви го, защото тук пише Майнкрафт. Отгоре пише Майнкрафт. Нов сървър. Колко сървър имам? Направи ли го вече този сървър? Хора, това ще не е сървър за читова, между другото. Не. Защо? Защото не искаме. Йоти? Защото не искаме. Добре, ще се развием на сървайвал. Ще се развием на креатив. влизам. Правим сървайлата. Хего е. О, много си готин. Да ли? Готиния си. Съм как лета си, аз лета си. Що? И ти ли си така? Ама хора, и аз съм тук, бе. Я не си пак влезни. Не, чакай, след малко ще... Ама и аз съм така, бе. Починете нещо да седне от другите неща. Ама ти си във Вики. What the Вижте скиновете, бе! Ние сме на конче. Ама не, бе, вижте си скиновете. Да, готини сме. Ние сме на конче. Ама ние сме почти еднакви. Именно да е. Чакай, ще излезе, пак ще влезе хора. Аз чакам Дони. нещо Дони, Излезете. Дони, как ми се... пак ли съм бъгната? Защо ме... Захарчето БГ е бъгнато. Помай съм аз. Не, Зареждай. Аз съм бе. Хай сама. това съм аз. Защо така се бъгва? За колко пак ще имам долу? Като сме на креатив. Мина да ще правиш. Да бя. Нищо. Що криеш се? Изненада. Прави ми се. Али, защо пускат динамит? Бега оттам! Да замре! Огън. Защо? Гапката е бъгната. Айде сега да намерим. Тъбото е готино. Чакай малко. Така, ще си... Донкис. Къде отиваш? Ето тук ни е къщата. Много е малко, много ще е малко или голяма. Баяше. Няма смисъл иначе да е голяма. Ще се губим в нея. Да, бе. Аз поне моята голямата къща. Без с динамит, Донки Сървайвал са. се изгубих. Донки са, без динамит. Това беха едни мърднини, които са малко откачени. Сега, как обичаш... Защо така зареждаш сега? По-бързо. Дони ще влезе в тебе през таблет. Добре. За да ви се появявам, си изключих. Динги-динги-дай, Може да Донито скрипеш, играе. не можеш да го пееш. Дъбдо. Хайде, Донки са, Поправиш се. започваме ли? Така, да направим бая голяма къщичка ще Който, добре. с тухли. Аз помагам ли или? Само ме гледай как ще го правя. Ако искаш да направи пък отделна къща, нали сте на креатив? Иначе да ти се... Ай всеки да си има къща. Аз също ще се направя. Моето само, че не знам какво ще е. Не, аз... Аз съм памуците! Аз ще те потърся. Къде е гъбката? Ще я видим. Знаеш как са ли в кап? Бъдна ли пряко ръчия тук? Чакай да Аз в играта се казвам Дони. Гота. много се преди твоето име. Дори тая Ели. Ай! Майко! То беше това нещо. Какво беше? Това стършил ли беше, бе? Мале. Ето готово, чакай, май Косата май се изгуби. What the fuck? Това беше... Странно нещо. Извинявайте, ама ти го казах, Това беше... Така прави се долу. На Падаш в дупито... дупката, дека я изрови. Това ли ти е къщата? Това беше на дупито на Защо бе биологията. са толкова близо? Миса. Ама аз си бях тук. Ама моето ще е насам, не ще... Моето е тук горе. Къде си? Аз ще направя специална паник стая. Сам тук горе. Защо си толкова надеч? Защото само
ще ми е къщата. Добре. Само, че не мога да се отворя мисия. Седих ти. Няма да ги правим толкова голями къщи. На мен ще ми е от Stone Bricks. Нещо по-пише. Моето ще е от тухли. В момента не ми се чете. Ай, да спомена без да ви чета, защото в момента е събота и не ми се чете изобщо. В събота е време за... Започваме За ли игри. вече с филма? Време за игри. Неделя е време за домашни. Макар че нямаме. Да започваме вече без лигавешки и да почваме Аз по филм, ти по филма. Уж каза беше ли гъвшки, а пък Същинска работа започва. вече да започваме да снимаме. И същинско работо. добре. Вече имам ни 5 минутки. Защо? Така. Защото толкова е дълъг клипа. Не, няма да е толкова дълъг. Колко ще е дълъг? Половин час? 15-12 минутки. Много малко ще е това. Тук няма... Това ни е буквално първи клип, защото миналия се предсака и пак го качих и не знам защо. Добре, в моето ще съм готова. Аз после ще направя градина. Извиняваме, че читваме, обаче не ми се играеше този път на Survival. Напротив, Нали Само- каза, че няма да е на Survival? ще видиш ти едно нещо готинко. Моля ви се, като се довършим къщите, тогава да го направим на Survival, защото вече се дразня. Мислиш, аз не се, на мен ми е двойно по-трудна работа. Трябва да слагам такова нечупливо, после да слагам глина до него. Аз няма да слагам нечупливо, може да е още от камък. И после ще сложа малко Моите натрошени тухли. камъни и лияни, за да е малко по-старомодно, да е по-живо. Защо си е Ще толкова не е. малък клипа? Защото паметта му не стига за толкова голям. Напротив, нямам такова с YouTube ми и не ми позволява да имам повече от 15 минути. Ами ето от тази поредица и без това вече я започнахме. Ще ни е по 15-20 минутки. Всъщност, че ни е... следващия епизод какво ще правим? Ами ще купаем любимото ми нещо. А кога ще е следващия клип? Но след като свършим това. Окей, а обаче е по-дълъг ли ще е или пак Не, то... Пак ли дойде, бе? Че си тъпото. Дай, я! Махай се! Няма бега. Тук няма нищо. Тук няма даже... Има цветя на всяко. Съжаляваме, че го правим това. Съжалявам, но всъщност това е за забавление. Нали? И плюс това пак ли дойде? Ние имаме неканен гост. Това беше специален ефект. Който сме го Записател са. А? Записател в клипа това осада, като биде. Не. И тя вижда да запише. Това са на дом за дядо. Паяк, бе. Много ми пука. Къде? Го тук до мен. Бъзото е... Захарчето е бъзо от тази. Направя е бъз. На захарчето я е много и то. Хора, аз ви казвам, след като си свърша тази къщичка, мини къщичката, да спираме клипа, защото ми ще падне батерията. Колко процент имаш? 15. Опа. И после ще спираме ли? Обаче на телефона няма ли да снимаме? Ще снимаме на телефона, ама Ама имаш ще... ли го мобилен? Дам го. Ама тръг. Да, тръгва. Правили ли се? Защото преди играхме... няма да го направя толкова бързо къщата. Нещо в поредицата, после ще си продължим, може би. Тук имаме специален гост на име Очилаткото БГ. Защото... Не знам той как се На справи. захарчето го е много бърз, затова бързо да свършим, защото ме е много страх от паец. И ме гнус. Повече е страх и повече е гнус. Повече ме гнус и затова по-бързо да го спираме този клип и падне по-бързо батерията. Ей, стига. После може би ще играем с Очилаткото БГ. Той няма Майнкрафт. Поне така мисля. Да, Очилаткото БГ да няма Майнкрафт. Имаш ли Майнкрафт, бе? Очилатко. Човеко? Имаш ли го? Има го, добре. Свалил го. Вчера не можа да го свали. И ще... Хора, ще си направя покривчето, такова тъпичко. Моето ще е такова специално. И аз ви казвам да спираме клипа. Аз бях Донкиса.
колко минути стана? 10 минути. Леле, много голям дълг. Това беше от мен клипа, защото не искам да ми падне направо процентите на батерията. Аз бях Донкиса. Другата петица ще си продължим къщите. Обещаваме, няма да правим нищо. Освен, може би една мина. Вау, вижте гъбката БГ ли е това? Какво е направила за сега? Кой мен? Гъбката БГ. Ти си захарчето, бе. А захарчето, вижте колко е направено. Тази ми още едно и готова. Вижте Донкиса. Донки се направи сега готова. Хайде, че става нощи. Донки, защо толкова бързо ходиш? Къде отиде? Айде първо да спим, тогава свършваме. Какво ще кажеш? Айде. Обаче ще спим навън. Добре, айде след полеглота. Къде Аз ще спа в пещерата. Аз ще спа тук. Айде лягайте. Кой е легнал? Аз не съм. Аз ще лягам. Аз не съм. Хора, чакате, още е рано. Още е рано, чакате. He's a rocket. Я защо не сложим иначе ние факели? Хора, вече не е рано. Как? Да, айде. Ами айде. Да лягай, няма да може да се наспим. И това хора. Аз бях Донкиса, това бе от Чакай, мен. Дони. Донкис. Там ти видя. Скина. Чакайте хора да излезнат тази тъпа пещера. Опа. Хора, не знам как стана това. Ела аз до мен гъбке БГ. Погледни нагоре. Виж как. Виж как. Чакай. Ето те. Аз бях Донкиса. Мани се ма. Аз бях Донкиса. Това беше от моето видео. Ето ги тия шматки. Ей. Не ги обиждай. Не, Искам да станем на Survival и да... Бъгейте! Еми хора, това беше от мен. по къщата. Добре. Такива си отива по къщата. Ами Ама тут. извън кадър може да си довършим къщите. Да, може да си довършим къщите. Извън кадър. Ама покрива може да си го направиш и по-хубав от тоя. Кой Донкиса БГ ли? Не, Еми хора, да. айде да си довършим тук. Застанете просто до мен на моето покривче, малко покривче. Аз трябва да Къде се си? светна. Аз съм готова само отвътре. Много малко къща имаш. Айде, лайте! Аз съм... До мен. Аз съм там, де. Аз ти не видим. Уау! Ти си невидимата. Бъкнато ни е. Къде сте? Защо ме ма... Еми това хора беше от мен. Айде. Айде. Влизам там. Това беше от мен. Аз бях Донкиса. Това е моето видео и до скоро. Напишете в коментарите какво интро да имам. Чао!